Лондон през 1939 година не е бляскавият град, който Грейс Бенет си е представяла. Пристигайки от Дрейтън, с големи амбиции градът не я е посреща с мода и стил, а с знаците на приближаващата война, докато Хитлер си проправя път през континентална Европа. А Грейс винаги си е мечтала да работи в голям магазин, но вместо това сега тя трябва да се примири с малка прашна книжарница. Но за от стотици книги, постепенно тя ще открие, че между кориците се крият светове, способни да преведат човек и през най-трудните изпитания. Последната книжарница в Лондон е емоционален роман, в който насред разрухата от военните действия ще откриете примери за любов, отдаденост и грижа, а малките жестове в тази книга, способни да отстоят на най-голямото зло, са на всяка страница.